Днес ще направя едно малко по-различно изкачване на Черни връх. Ще тръгна от долната част на писта Витошко але и право нагоре. Да видим колко денивелация ще съберем и за колко време ще го вземем. Ще е интересно предизвикателство. Айде! Байрчето се очертава добро. Писта е все пак. Нормално, че ще има добър наклон. Добре, тук що стигнах до официалната пътека с жълта маркировка, която идва от хижа Алеко и продължава към Бистришкото плато. Аз продължавам по пистата нагоре към Резньовите и към Черни връх.
И вече съм на връх Голям Резен. Страхотно време, страхотна гледка. Точно зад мен сега се вижда Черни връх. Отивам до там набързо. Записване и изкачване на Черни връх номер 6 и по обратния път. Някога това тук е било секретна военна база. От времето, когато имахме армия и тук беше забранено да се качва човек. Снимахме Голям Резен само отдалеч. И сега вече обаче всичко, както навсякъде в България е разграден двор и в руини, вече сме на връх Голям Резен. Тегав маршрут, но много добър. Определено ще го повторя. Много ми хареса, гледките са много хубави, въобще не е посещаем нормално. Много хубав маршрут, красив, предизвикателен, доста изкачване. Препоръчвам. Как толкова време не съм минал по него. Искам да споделя един тънък момент. Като изкачите пистата и излезете на жълтата маркировка на пътя, който идва от хижа Алеко, леко давате наляво и има чешма, от която тече вода. Може да заредите бутилките, защото със сигурност ще са поизпразнени докато изкачите пистата. А и може другия вариант, да изкачите писта с празни бутилки и да ги напълните на чешмата за по-нататък, защото друг източник на вода до върха няма, а на самия връх, знаете, трябва да си платите, ако искате да пиете вода, да си купите бутилка минерална вода, така че това е добър бонус на маршрута. За тези от вас, които нямат личен транспорт, а искат да направят маршрута, могат да стигнат до писта Витошково але с автобус номер 166. Така че този, който би искал да направи този маршрут, а няма личен автомобил, има и алтернативен вариант.